духовните средища на Софийската Света гора. Кръстопът на вдъхновените. От векове най-краткият път от Дунавския лимес към Елада минава през Искърското дефиле. Днешната столица на дефилето, Своге, е общински център, в чийто район има манастири от Софийската Мала Света гора и средновековни църкви. А за историята му се разказват легенди. Но освен всичко друго, Своге е значим културен център, свързан и с столицата София. Здравейте! Днес ще поемем по един маршрут, изпълнен с духовни, исторически и културни забележителности, някои от които не напълно известни на обществеността. Наш водач към община Своге ще бъде Людмила Петрова, журналист от общината. Добър ден! Добър ден! Какви са условията днес, за да се прави културен или исторически туризъм в района? Община Своге може да предложи богато разнообразие от културни събития, които да привлекат туристи най-вече от София, тъй като нашата близост предполага, че софиянци биха могли да се възползват. Ще започна, имайки предвид културния календар пред себе си, още от януари месец, когато точно в БОВ се открива занаятчийската учебна година. В БОВ се поддържа традицията на гранчарството и има такъв хоби курс, който хора отиват и се учат да се занимават с гранчарство. Следващото събитие е Деня на Лозаря в Церово, Трифон Зарезан. Това е в цяла България. Той е в цяла България, но в Церово хората подобаващо го отбелязват, зарязват лозите и после става един страхотен купон на площада с много вино. Тодоров ден се отбелязва в Зимевица. Конски Великден. Да, там от години се прави съвместно с монголското посолство, между другото, и монголският посланник връчва купите. Лазаруването е обичай, който се поддържа в общината, в БОВ, в Церово също има лазаруване и ако някой проявява интерес. Добре, до тук това са традиционни празници. Да. Нещо, което да е свързано с съвременната култура, с развитието на съвременната култура в общината. Да, мога да кажа. Само преди да продължа за съвременната култура, ми се ще да кажа, че всяко село, то така и в цяла България, ама така и в нашия край, си има така наречения събор. Искам да ви помоля да продължите разказа си с нещо интересно за една от най-забележителните, най-атрактивните части от дефилето, а именно Лакатник. Да, Лакатнишките скали са една от емблемите на нашата община. И по този повод в края, т.е. в началото на май, когато е събора на селото, вечерта преди събора, се прави факелно шествие, което тръгва от един кръст, който е поставен в памет на загиналите алпинисти. И оттам тръгва шествието, да, за да стигне до центъра на селото. И е наистина много интересно, атрактивно като събитие, би могло да бъде посетено. Това, което искам, за съвременността и съвременните традиции да продължим да говорим, това е част от съвременните традиции, разбира се, това е факелно шествие. С празниците на Искърското дефиле, Искър пее и танцува. Това са празници на 3 общини – Мездра, Нови Искър и Своге. Всяка година различна община е домакин, редуват се и в тях са включени всички видове изкуства, и фолклора, и поезията, и живописта. Има спортни състезания. Това е отново съвременна традиция. Доколкото разбрах, имате и конкурс за поезия. Да, на името на Александър Вотимски.
периодично през няколко години се връчва награда от Съюза на българските писатели и община Своге на известен български автор. Богомил Райнов е първия носител на тази награда и през тази година предстои отново да бъде излъчен известен български автор. Но ние правим и литературни конкурси за деца и тук искам да вмъкна още една съвременна традиция. Правим детски фестивал, посветен на Калина Малина. Не знам дали знаят повечето зрители, че тя е живяла, има къща нейна в Своге. И фестивалът с литературен конкурс е посветен на нея. 4 вида изкуства там са включени: живопис, художествено слово и литература и пеене. А имаме и друг фестивал, също Огньове в дефилето, който пък целта му е да съхрани традицията, фолклора. То е място за изява на самодейните състави от цялата община, а и от съседни общини, в това число, примерно, Нови Искър. Съвсем наскоро разбрах, че всъщност във вашия район има и доста западно влияние. Например, една църква, която е абсолютно различна като архитектурен стил. А и по-интересното е, че едно от селата носят не българско име, а чуждо благородническо име. Бихте ли разказали? Да, става въпрос за село Игара Бов, двете селища с едно име Бов, които според легендата тръгват от граф Сен Дюбов, който е пленен рицар по време от Калоян и поставен на това място с задължението точно това всъщност да брани подстъпите към Сердика. Като на отсрещния хълм от едната страна са били латините, така наречени. Между другото и до ден днешен в Бов има род латините и род бугарите, като латините са запазили такъв някакъв различен от бугарите вид, с сини очи, високи, гърбави носове, докато бугарите са ниски, с черни очи и черни коси. И като наследство от тях има и латинска църква. Има латинска църква, но тя е в Меча поляна, сравнително далеч от Бов. Но... има ли връзка между... предполага се, че има връзка, защото това е още едно доказателство, че това не е просто легенда, а биха могли да се намерят и научни доказателства. В красивата долина на сравнително малката река Габровница се намира манастирът Рождество Богородично, по-известен с нехрамовото си име Седемте престола, заради своята уникална черква. Предание разказва, че 7 боляри създали 7 селища в близост до манастира, а в черквата има 7 параклиса. Нека да започнем с духовното, което е останало. Религиозното, което е останало в общината. Разбира се, ако е необходимо, и от по-ранни исторически етапи, още от римско време. Да, това са духовните средища. Започваме от 7-те престола. Той отново е на... Гара Елисейн. Да, на стар римски път, който минава всъщност от 7-те престола през местността Тръстеная в Издримец и продължава към София, но да започнем с 7-те престола. Той е всъщност най-големият такъв и духовен и туристически обект в... Доколкото съм чувал, все пак 7-те престола е гражданското наименование. Той има друго това е гражданското манастир. наименование. Той се нарича Рождество Богородично, самия манастир. Смята се, има различни версии за това кога е създаден. Според една от тях е създаден от брата на Петър Делян, който става монах в манастира и всъщност той го създава. Другата легенда за създаването на манастира е от 7 братя боляри, които пък за това създават черквата с 7 ултара. Затова се нарича 7 престола, защото вътре има 7 ултара, които са
посветени на различни светци и всъщност във всеки от тези олтари би могло да се служи. Като човек, който има щастието да бъда няколко пъти в този манастир, искам да кажа на зрителите, че това е изключително духовно място и на всичкото отгоре обгърнат от невероятна природа около него. Наистина, природата е невероятна. Той се намира близо до село Осановлак, над село Габровница. И край него минава рекичка, наистина много красиво място. За съжаление, историята на манастира не е била, както и на повечето, разбира се, манастири в България, така винаги просперираща. Манастир е бил разрушаван и създан отново. Между другото има и още една забележителност в манастира. На гърба на църквата от към олтара, към един от олтарите, е гроба на известния писател Змей Горянин. Да, щях да стигна до него. Преди това искам да кажа, че Левски е посещавал манастира и Вазов също. Това, което имам намерение днес да ви разкажа, в много пъти ще споменавам Левски и Вазов, и двамата са такива емблематични исторически личности в България, които са свързани с нашия край. Левски е посещавал многократно манастира Седемте престола, а пък Вазов е посветил стихотворението Клепалото бие на този манастир. И да, Змей Горянин е живял в последните години от живота си в този манастир и там е починал и погребан, там е неговия гроб. За съжаление, както винаги сме ограничени във времето, така че ви предлагам да минем към другите манастири, които са не по-малко забележителни. Преди да премина обаче, въпреки краткото време, искам да кажа, че под същия римски път, тръгвайки от Седемте престола, по билото на планината, защото, както знаете, пътищата са минавали... Всички римски пътища по билото на планината. Минава през връх Издримец, местността Тръстеная, където е имало друг манастир, Свети Пантелеймон, за който, за съжаление, няма останки от него, но личи се ясно мястото, където е бил. И на него сега там има оброчен кръст. Той е бил не случайно Свети Пантелеймон, защото пък той, освен покровител на здравето, е покровител на пътниците и там са се спирали хората, за да почиват, да сменят конете и така нататък. На същия принцип, на стар римски път от северна България към София, към Средец или към Сердика, са и другите манастири, за които искам да спомена. Тръгвайки от село Миланово, там манастира Света Богородица, след това Зимевица, Свети Теодор Тирум и след това Света Петка в Своге и завършва в Искрецкия манастир Успение Богородично. Има ли нещо обединяващо всички тези места? Да, обединяващото е, че вероятно тези църкви, които са в момента, са строени в края на 15-ти, началото на 16 век и са абсолютно идентични като архитектура. Тоест, римският път е действал до 15-16 век, така? Ами може би и до по-късно. Аз дори предполагам, че до прокарването на железопътната линия този път се е ползвал, защото е кратък път към София. Какво е общото в тези манастири? Архитектурата им е, те са еднокорабни, едноапсидни с такава арка, каменна арка и отстрани с едни много интересни колони. Всичките, голяма част от тях всъщност, и Искрецкия манастир, и Света Петка, и Свети Теодор Тирум в Зимевица са обявени за паметници на културата. Започната е реставрация в тях, но естествено, както много неща в България, и недовършена. Ако наистина не се вземат някакви мерки, тези църкви, които са една много дълбока старина, може да не оцелеят за следващи поколения. Добре, това е класически ортодоксален стил, архитектурен. Да. Благодаря ви, госпожо Петрова. Мисля, че събудихте интереса на нашите зрители.
Проектът се финансира от Оперативна програма „Регионално развитие“ и от Държавния бюджет на Република България.